Крис, ела за малко. Добре, дядо. Отивай, придява се. Я ми обясни тук с тия новите технологии, това Фейсбук, как се прави. О, боже, дядо, вие възрастните нищо не разбирате от тия нови технологии, значи. Затова сме ние младите да ви научим. Така ли? Така ли? Ми да? Ти като разбираш толкова много, ела с мене в моя офис да ти обясня някои работи. Добре. Ти не разбираш много технологии. Да. Аз сега звъня на дядо си Ник по този телефон. Добре. Няма проблем. Дядо, къде му е тъчскрина на това? И копчета даже няма. Какво е това? Сири, звъни на дядо Ники. Младежи. Сири, ехо, AI. Мале. Я бутне там дупката, какво ще стане. Завърти малко. Не бе, дядо, нищо не става. Крис, какво правите? Опитвам се да звъна по домашния телефон. Мале, чакай сега ще обясня. Направо вие младите нищо не разбирате от стари технологии. Дай на мен, дай. Дига се слушалката. Набираш и така, ето. 0, 4. И така се прави. Направо вие младите нищо не разбирате от технологии. Нашето поколение най-доброто всичко разбира. И от едното, и от другото. Ами ти като си толкова отворен, я звъни от този телефон. Разбираш, а? Разбираш много. Това работи ли? Какво стана? Не много разбираш. Тати, какво стана? Май възрастните трябва да ви учат. Айде да отидем да вечеряме. Предлагам да обядваме, да закусваме. Давайте да ходим, че... Какви са тия работи? Много разбирате. Дига слушалката, завърташ. Да, ама там нямаш Фейсбук, нали? Кой каза? Дядо е опасен.